Здравейте! В това видео ще ви представим 10 интересни факта за Плиска, първата българска столица. Абонирайте се и харесайте клипа, за да помогнете за развитието на канала. Плиска е най-големият укрепен град в Европа през 9 век. Разпростирал се е на площ от около 23 квадратни километра, много повече от съвременните му европейски градове. Имало е външен и вътрешен укрепен кръг с масивни каменни стени. Градът е бил изоставен по стратегически причини, неразрушен напълно. Преместването на столицата в Преслав е било предимно политически акт. Плиска остава важен военен и духовен център още известно време. Имало е таен подземен тунел за бягство. Археолозите предполагат, че под някои сгради в Плиска има проходи, използвани като тайни изходи при обсада. Те водели извън укрепленията и били добре скрити. Строена е с тухли с гравирани руни и знаци. Някои от тухлите, използвани в строежите в Плиска, съдържат прабългарски рунически знаци, което подсказва за специфична писменост преди кирилицата. Градът е имал сложна водоснабдителна система. В Плиска е открито древно водопроводно съоръжение с глинени тръби, доставящо вода от близък извор. Това показва високо ниво на инженерна мисъл. Там е построена първата голяма християнска базилика в България. След покръстването на българите, княз Борис I построява в Плиска тъй наречената Голяма базилика, дълга 100 метра, най-голямата в Югоизточна Европа за времето си. Има следи от езически храмове и жертвеници. Преди приемането на християнството в града са съществували култови места за почит към Тангра и други божества. Плиска е спомената в арабски и персийски хроники. Средновековни пътешественици описват Плиска като богат и стратегически град с силна армия и култура. Градът е имал отделен царски дворец. Вътрешният двор на Плиска съдържал добре укрепен каменен дворец, достъпен само за владетеля и приближените му. Част от строителните материали са от римски руини. Болярите използвали камък от римски сгради и гробници, включително надписи и орнаменти при строежите в Плиска. Ако видеото ви е харесало, ще се радваме да оставите коментар под него. До нови срещи!